Студиото ни вече е доктор Милен Врабевски, основател на Фондация Българска памет. Както каза и доцент Кочева, всъщност вие сте инициатора на идеята кирилицата в Европа да се нарича българска азбука. Да, при това много отдавна и започнахме с мащабна кампания, която включваше и специалисти по езикознание и съответните центрове от БАН, професионални историци, професори с големи имена работихме и се надявам, че това все пак е имало някаква тежест, както и доцент Кочева спомена, от страна на политическата класа, интерес близък до нулевия. Каква е точно как си го обяснявате? Мотивация? Защо политическата класа може да няма интерес към такава една кампания? Аз не мисля, че създаването на политическата класа в някаква държава, включително и нашата, е с цел да се прави народа щастлив. Но това не означава, че ние не сме държавата и че нашето алтернативно становище го няма. Напротив, редно е да играем и ние ролята на държавата, защото сме вътре в нея, защото сме неразделна част от нея, защото прадедите ни през Възраждането са дали добрия пример за това какво трябва да се прави в много по-трудни моменти, когато дори самата държава е нямало. Моята роля в случая е не да бъда съдник някому, а да видя какво е възможно да се направи, за да може поне малко да придвижим този въпрос напред. Включително с комисаря по мултилингвитета, както беше модерно на времето се говори, чрез доктор Андрей Ковачев се свързахме с него. Дори Мартин Шулц отговори на едно писмо на доктор Ковачев с мнението, че да, има основание, поне в служебната вътрешна кореспонденция на Европейския съюз, кирилицата се нарича българската азбука. Но след това нямахме никакво развитие на въпроса, защото според мен те очакват едно официално писмо от премиера или поне от външния министър, някой с ранг поне на вице-премиер и да се задвижи по начина, по който те биха изпълнили според мен всяка една молба. Тоест външният министър и вице-премиер Екатерина Захариева, казвате вие, би могла да напише едно такова писмо с такова искане. Да кирилицата покаже, да бъде наричана българска азбука в официалните евроинституции. Да покаже официалната позиция на българската държава, защото това е позицията на целия народ. Това е един от факторите, които биха могли да имат обединяваща роля за нашето развитие. И тъй като следа внимателно и пресата, след тази нещастна изложба пред руския център и един отговор в руската преса, който ми направи много силно впечатление, че видите ли, едва ли не, ние държим толкова много на тази азбука и сме се хванали за нея, защото нямаме нищо друго и защото като сме влезли в Европейския съюз, сме се набутали. Затова в момента търсим начин да се скараме с Русия. Ние държим на историческата истина. И хора, не бъдете толкова наивни. Ван го каза в официално становище. Значи, историческата истина от една страна. Ние се наричаме Фондация Българска памет нещо, от се ровим в миналото, защото ние голям хард диска и можем да поемем много ангажименти в настоящето спрямо младите хора. Тези млади хора е хубаво да знаят за този български традиционен цивилизационен ценз, нещо, което е експортен продукт на България, просвета, наука, култура, както съм казвал много пъти. Но от друга страна, концентрацията на усилията ни е в настоящето. Един човек, който вярва в себе си, има предиспозиция да бъде успешен индивид. Когато си стъпал на раменете на Титани, виждаш по-далече, нали така? Защо тези млади хора да не знаят за техните предци и за държавническата традиция на България и по този начин най-малкото да създадем предиспозиции, нещо да се случва в живота на тия деца, което да ги мотивира, че се струва да инвестират в растежа на собственото си общество. Това е значението на историята, а не че някой ще се тупа в гърдите и ще извлича политически дивиденти. Да, не става въпрос за тупане в гърдите. Аз просто и на вас ще задам въпроса, който миналата седмица зададох на доцент Кочева. Има ли вероятност при това положение съседите ни да кажат един ден в Брюксел, ами всъщност кирилицата е нашата азбука, не е българска азбука, да кажем македонска. Може ли да се разрази някакъв такъв спор, какъвто сега има за историята с Скопие? Традиция в дипломацията е да не се прави компромис с историческата истина, доколкото това е възможно. Видяхте Гърция какво направи с Република Северна Македония, ново име и им се отвориха пътищата. Ние не трябва да мислим кой какво ще каже, а че сме длъжни да проведем до край битката си за това, което е българско културно историческо наследство и което е славата на нашите предци. Най-малкото заслужава се заради стотиците хиляди животи, свързани с националната кауза на България, защото докато големите сили са гледали да излязат, примерно, на петролните кладенци в Багдад, ние мислим за един народ в едно отечество с един цар. Това е националният идеал, за който сме се борили и поне заслужаваме да покажем защо това етническо землище е документирано
именно чрез екзархията и чрез Цариградската конференция от 1876-1877 година, показва нещата много ясно. Показва и причините за голям процент от конфликтите на Балканите. След това другия голям документ, Карнегиевата анкета. Всичко това дава възможност до голяма степен Балканите да не са просто една тъмна картина тук, едно буре с барут, както го наричат много често, а че ние имаме на здрави основи желанието просто да излезе наяве историческата истина, с която очаквано би могло да се гордее нашия народ. Когато му върнеш вярата на един народ, той започва да мотивира себе си за растеж. Кога започнахте тази кампания, за преди която говорите? Преди повече от 10 години. Започнах преди повече от 10 години. Много презентации, с срещи с политици. Използвахме, че имахме наш комисар. Опитах се да използваме това, че и председател на ЮНЕСКО беше българин. Никакъв резултат. А българските външни министри, българското правителство? Ако ме питате мене, абсолютно нищо не се свърши по този въпрос. На какво го давате? На по-важни задачи за момента или... Защото ето какво казва професор Кочева. Трябва да използваме момента сега, казва тя, преди държави като Северна Македония, а и Сърбия да са се присъединили към Евросъюза и да заявят своите претенции вече като пълноправни членове. Тогава много по-трудно ще се отстоява историческата истина. Аз си мисля за битката за кирилицата, се нарича българската азбука и по списък за Европейския съюз да има три официални азбуки – гръцка, латинска и българска, поради това, че народа не го заслужава. Аз не търся някакъв политически интерес. Това е истината, искам това да излезе на преден план. Защо политиците не го правят? Вероятно имат друга адженда. А моята работа не е да им бъда съдник, а просто да търся начин това да се случи. Аз имам желание да го направя. От десетки години инвестирам в национална кауза. Виждам, че на политическата класа до голяма степен им е чуждо това понятие. И е чуждо до голяма степен, че понякога и мене ме гледат някак странно, когато повдигна такъв въпрос. Това не е ровене в миналото, подчертавам отново. Много искаме да получим това заслужено признание, защото най-малкото всяка една друга държава би се борила с зъби и ногти да стигне до въпросния резултат. Да получи заслуженото название на собствената си азбука, което също е белег за цивилизационен ценз, за държавническа култура, за традиции в междудържавните отношения и за това какъв вид взаимоотношения се диктува от една държавна власт, от една официална държавна политика. На този фон, освен че имаме врагове, което е съвсем нормално и че има откровено антибългарски настроени елементи в държавата, вероятно добре финансирани, не е моя работа да го знам, компетентните власти трябва да се занимават с това. Ние имаме и отпор от хората, които са призвани да направят нещо в тази посока, защото те са лицето на държавата, те са хората, които трябва да я движат напред. А това е един от факторите, водещи в европейската култура, на нейното културно-историческо наследство. Защо не се хванете и не го довършите това нещо? Не иска да се създават неприятности. С кого? С който иде? С съседите? С Брюксел? С по-големите сили, с хора, на които трябва да обясняват нещо. Защо по-големите сили? Какво могат да имат против историческата истина? Те имат свои исторически институти, които могат да ги захранят с информация. Сигурна съм. Смятам, че Русия като официална държавна политика няма да подкрепи такава инициатива. Официално ще каже да, това Русия, е историческата истина. Русия, да, защото използва кирилицата. Но когато, ако ние поставим въпроса пред Евросъюза, пред Брюксел, според мен ще имаме огромен шанс да направим крачка напред в тази посока, ако покажем ясна държавническа позиция. Ще дам един пример с Украинската православна църква. На пръв поглед няма нищо общо с Европейския съюз. Беше предложено и на нашата църква, спрямо македонската, тъй като бяхме поканени за църква майка, да отидат нашите свещеници в Европейския парламент, да направят комисия и за нашата църква, да отидат при Вартоломей, да се придвижи въпроса с нейното признаване и с съслужението, което заслужаваме. Нали така? Това всичко е свързано. Нали? Не мислите, че се отделям от темата. Не, напротив, тя всъщност, ако трябва да си говорим истината, българската православна църква си е църква майка на Охридската архиепископия. Какво ни трябва за едни перфектни отношения с Македония? Магистрала, съслужение и медии. Нито едно от трите нямаме за последните 30 години. Римската империя за 20 години си прави пътната мрежа. Ние за 30 години, освен че нямаме пътна мрежа, не можем със собствените си сънародници, както се казва, с братята и сестрите отвъд границата, да направим най-важното. Прищина и Тирана се свързаха преди 8-9 години. Околовръстното на Тирана преди 3 години беше завършено. А ние се блъскаме в гърдите, че вървим напред с някакви мегатемпове на фона на това, че в демографска криза не можем да използваме дори
някаква част от резервния си генофонд, най-малкото за икономическо сътрудничество, за строение на икономически мостове, за бъдещето на тия деца, които трябва да се научат да живеят заедно, да допринасят за собствените си общества, но като живеят в любов. Каква любов на Балканите? Та самите ние не създаваме предиспозиции. Всяка една друга държава гледа интереса си в този регион, с изключение на нас. Продължаваме от 200 години едни и същи глупости. Но в тази връзка, какво пречеше? Заедно с всички инвестиции, които правим в момента, магистрала до Скопие да има. Австро-унгарската, руската и френската оси в региона от 200 години са се променяли. Стоят си същите, стоят си доминиращи. Тези хора продължават да инвестират в антибългарското в региона, подпомогнати от някои от нашите прекрасни съседи. Но заедно с това ние отсъстваме от живота на тези хора. Тоест, ние не съществуваме като алтернатива. То верно, че срещу умряло куче не се рита. Но от нас дори и при това положение ни рита, защото ние горе-долу имаме подобна роля в момента в този регион. И ми се иска много да се разбере, че когато аз отивам там, при мен конфликти няма. Аз отивам като инвеститор, като предприемач, като филантроп. В момента в регион Преспа на Албания, примерно, съм купил пожарна линейка и кола за социален патронаж, една община от 9 села, полузабравена от всички, в която 4 години чакам държавата да го направи. Аз вместо да критикувам тая държава, отивам и ги купувам директно, защото тези хора трябва да разберат, че България трябва да има в техния живот. Както се заслужава кирилицата, се нарича българската азбука, както се заслужава съслужение на двете църкви и по този начин да се появи братското, ей така, заради една обадила се генна памет, заради това, че кръвта вода не става и от което треперят много нашите врагове, така и да не забравяме за пътя, който трябва да построим, за всичко това, което може би ще доведе до някакъв конфликт, до някакъв отпор. Но това е реалния свят. Добре дошли в него. Винаги има антибългарска позиция. Важно е да ни има и нас. Добре, ще продължите ли тази ваша кампания? Може би заедно с Българската академия на науките. Това ми е живота. Аз нямам кампания. За кирилицата да бъде наричана българска азбука, да, ще в Европа. Продължа. Въпросът е, че аз не мога да представлявам държавата на 100%. Никой не би трябвало да се възприема толкова насериозно. Аз знам, че съм част от нея, но без политическата класа и без воля, директно да се каже, стропни по масата. Ще настоявате ли пред българските институции? Аз настоявам от 10 години, както виждате, няма никакъв резултат. Оставете го на моята ефективност, ако искате. Да, може би трябва да по-настоятелно. Но се сещам за това, което чухме преди малко в записа. Защото, както казва доцент Кочева, и старобългарския е наричан старославянски, старомакедонски и по всякакъв друг начин. Много, но не и старобългарски, какъвто си е всъщност по генезис. За да създадете една антибългарска теза, варианти има много. Не ви и пречи. Коминтерновски, и всякакви други. Всякакви, да, но парите на комунистическите терористи идват австрийски банки в края на краищата в началото на века, около 20-те години, 30-те, в дребни банкноти, макар и от Коминтерна. Вижте, лошите хора няма да се свършат с това, че ние или аз или вие имате различно мнение по въпроса. Всеки трябва да прави това, което зависи от него, защото полезното съществуване, дори понякога антилогично, ефективната полезност, както го наричам аз, е това, което дърпа обществото напред, а не разменянето на идеи около масата и екрана, както се казва. Народа му е омръзнало някой да му дава акъл от телевизора. Той иска хора, след думите на които се следват някакви действия, каквото категорично много рядко се вижда. Добре, дадохте достатъчно поводи за размисъл. Много ви благодаря, доктор Милен Врабевски, основател на фондация Българска памет.